цялостно преасфалтиране на километровия участък, смяна на тротуари и поставяне на ново улично осветление. Това включва ремонтът на булеварда. Всеки помни, че това беше просто една по-скоро асфалтирана алея в нищото. С изграждането тук на офис сградите започнаха постепенно да подобряват средата, но имаше нужда от изграждане на един цялостен булевард. Всъщност тук строим един цялостен булевард около километър с тротуари. Това са нови тротуари, нямаше тротуари до сега, с осветление. Първо осветлението, тук вече са прокарани кабелите за осветлението, след това тротуарите, там са асфалтирани тротуарите, след което ще се затвори цялостно за един уикенд, така че да се положи износващия пласт, след което още един ден за маркировка и движението се пуска в средата на август. До момента са извършени 3 от общо 5 етапа на реконструкцията. Компромис с качеството обаче няма да се прави, категоричен е столичният кмет. За мен сроковете са много важни, но по-важно е в края на краищата да не се правят компромиси с технологията и изпълнението. Ремонтът наложи промяна в маршрутите на автобусни линии 84, 184 и 384. От столичната община увериха, че голяма част от ремонтните дейности по основните булеварди и улици в града ще приключат до началото на новата учебна година. След пускането на движението по ключовата отсечка, започва ремонтът на част от източната тангента от кръговото движение с Христофор Колумб до квартал Христо Ботев.